Здравейте, приятели! Днес ще говорим за млякото. И дали е полезно, в какво количество е полезно и как да го консумираме. Ако е полезно. Значи, има едно много важно нещо за млякото. И това е, че във всяко едно мляко, няма значение дали е овче, краве, козе, дори майченото мляко, всяко едно мляко има лактоза. Това е един вид захар. Естествена захар, която, за да се приеме от клетката ни, а клетката от това се нуждае, въглехидрати, захар, трябва да има един ензим в нашия организъм да се произвежда, който се казва лактаза. Значи, доказано е. Това са неща, които се знаят. До 8-та година, 10-та най-много, всеки един човек, организмът му си произвежда този ензим лактаза, за да може да раздроби, да приеме лактозата. Това е захарта, която казахме, се съдържа в млякото. С цел на младият организъм от времето на раждане да може да расте като въглехидрата. Това е храната за клетките. Или енергията, така да се каже. Но към 8-та, 10-та година този ензим спира или почти вече не се произвежда от нашия организъм. Лактазата, за да се раздробява лактозата на дребно, да може да се приема от нашия организъм, от нашите клетки. И сега, тук е най-важният въпрос. Всички знаем от малки. Чували сме, говорено ни. И така, по телевизията, по реклами също. Пийте мляко. То е полезно за вашето здраве. Да, полезно е. До 8-та, 10-та година наистина е полезно. Като отваряме една скоба. Не всяко мляко е полезно дори до 8-та, 10-та година. Значи за мен има два вида млека. Едното мляко е, което идете да си го купите от магазина. Това не е мляко. Сега, нека да си кажем истината. То е толкова преработено, през такива неща минало. Първо, тези крави, то, основно краве мляко ви се продава в магазините. Тези крави, за да произвеждат мляко, така да се каже, постоянно, те им се дават едни антибиотици, едни хормони. Това е едно чудо. Това мляко, което го купувате от магазина, е пълно с хормони на растежа първо, с антибиотици, с хормони, за да произвежда тази крава мляко. И не само това. 95% от млякото, което ви се продава по магазините, не стига, че е пълно с хормони, с антибиотици, ами е хомогенизирано. И сега тук ще кажете, има какво от това. Защото много малко хора знаят, ама много малко. Аз до сега не съм срещнал човек, който да знае каква е разликата между хомогенизирано и нехомогенизирано. И по-точно те знаят разликата, че при хомогенизираното нямаме това отделяне на мазнината и млякото си има еднаква консистенция, докато нехомогенизираното се вижда мазнината, се отделя.
Тоест не е еднаква консистенцията на млякото. И това го знаят хората, но не знаят как се получава хомогенизираното мляко и какво води то. Значи, хомогенизираното мляко означава, че молекулата на мазнините е раздробена. За да може млякото, като си го купите от магазина, като си го налеете в чашка, изглежда перфектно. Ама перфектно. Няма и ни жълти петънца, като от кравата, ако се издоите в двор. Няма никакви други неща, просто перфектно изглеждащо мляко. Вкусно да се пие. Обаче в процеса на раздробяване на тази масна клетка, на масните клетки, че да не мислите, че някой ви отделя мазнината, само раздробява я и след това го връща обратно в млякото. Не. То цялото мляко преминава през това раздробяване на клетките. И какво се получава, че всъщност млякото ви е минало през микровълновата фурна. Аз знаем много добре, там няма какво да обяснявам за микровълновите фурни. Там не би трябвало никой от вас да използва микровълнова фурна. По-добре си изяща една храна студена, отколкото да я претоплите на микровълнова. Вие убивате всичко в тази храна. Вие ядете мъртва храна след това. Тоест, и млякото, което си го купувате от магазина, което е 95% хомогенизирано, то е мъртва храна. Има едно изследване в тази връзка. Коя година беше? Забравих сега. Преди около 10 години. Към 2015. Имаше едно изследване, където учени са подложили 10 крави. 10 крави, които са родили теленца и са ги вместо теленцата да взимат мляко от кравата, те им давали мляко от магазина. 9 от тези теленца умрели. Само едно оживяло. Това трябва да ви каже нещо. Това е мъртва храна. Няма как, няма как вие да взимате мъртва храна и да сте здрави, и да сте живи. Няма как да стане. Това е едното за хомогенизирането. Другото, което е, има сега тенденция по реклами, по телевизии и яще нискомаслено мляко. Значи, те първо издояват млякото, хомогенизират го, т.е. преминава през микровълновата. След това извличат мазнината. Остава ви там една течност, бяла. На вкус е нищо, нищо. Толкова е отвратително дори, но за да го направят добро на вкус, слагат му едни витаминчета и едни неща. Значи, като видите едно мляко, ще видите, сложено му е витаминче D, витаминче К, калций, витамин D. Много е полезно за вас. Пийте мляко, пълно е с витамин D, с витамин К и така нататък. Витаминозно мляко, така му казват. Добре, но те слагат тези витамини и казват по телевизии навсякъде. Млякото е много полезно, пълно е с витамин, с калций. Обаче, когато идете да се вземете витамин в аптеката, пише на бутилката, не може да излекува. И в един вид, че това не е лекарство. Ако имате нужда
от нещо от организма ви, чрез даден витамин вие не можете да оздравеете. И наистина е така. По принцип те са прави. Тук медицината не лъже. Обаче в млякото, като го добавят, същия този витамин много става полезно. Няма как да стане. Защо? Защото един витамин, за да се усвои от нашия организъм, трябва и много други неща да се случат. Вие не може да идете в една голяма фирма за бързи храни, да си вземете един голям хамбургер, да го изядете и след това да идете вкъщи и да вземете витаминчето, хапчето с витаминче D, витаминче калци и така нататък и да си мислите, че приемате витамини. Така не работи нашият организъм. Това е все едно да ви построят една голяма магистрала от София до Бургас, обаче да сте без кола. И да тръгнете пеш по тази магистрала да се опънете. Ами, същото е. Или пък да пиете вода, да се наливате с вода, обаче по телевизията ви казват, трябва солта до минимум да я сведете и се наливате с вода, но без никаква сол, тази вода няма как да се приеме от клетките и тя и вие си отделяте по естествен начин. Цялата вода. Но каквото влезнало тук, тук е излезнало. А иначе, като идете в болницата, първото нещо, като сте болни, ви слагат система. В тази система до какво има? Всеки един доктор знае. Всеки един доктор знае. Соли. Значи, солта ви се дава веднага директно в кръвта, като сте болни и оздравявате и ви помага. Обаче, вие да приемате сол, не. Много е вредна. Трябва да разберете. То всичко е пред вас. Има нещо гнило в Дания, но както се казва. Има нещо гнило във всичко това, което ви се представя, което ви се предлага, което ви се казва и вие което правите. И какво се случва с вас. Има нещо гнило. Но да се върнем на млякото. Значи, до 8-та, 10-та година млякото по принцип е полезно, но казахме не от магазина, а майченото мляко, то е най-полезно, естествено. От него по-добро няма. Значи, като се роди едно новородено, майката трябва да си го кърми. Това е доказано, има хиляди изследвания. Никой доктор, никоя медицина не оспорва факта, че вие трябва да кърмите вашите бебета. Ако искате те да са здрави, ако искате да им дадете здраво начало в техния живот. Но това новородено ще порасне, естествено. И след това, след 8-та, 10-та най-много, това е максимум, до която би трябвало вие да давате мляко. Не само майченото до около 2 годишна възраст обикновено. След това мляко домашно. Домашна крава, домашна овца, домашна коза. Като препоръчвам, много препоръчвам, вместо краве мляко на бебетата след 2 годишна възраст, като се спре кърменето или след едногодишна възраст, но когато спрете, да давате на децата козе мляко. Ако няма как козе мляко да дадете, няма откъде, нали, домашно става, просто не от магазина. Тогава овче. Ако и овче няма, тогава вече краве, нали. Но въпреки, че кравето, там в кравето мляко има хормони на растежа естествени. От самата крава, която се произвежда. Тя, за да стане едно теленце, крава огромна, то има много хормони на растежа естествени. Всичките те отиват във вашите деца. И те как няма да станат огромни? То всичко е свързано в този живот. Вие не може да взимате хормони на растежа и да очаквате вашите едно деца след това един ден да са слабички и финни и леко атлети. Няма как да стане.
Значи козе мляко е най-полезно до 10-та годишнина. Домашно, ако може да намерите. Ако не, овче. След това, какво се случва? В нашият организъм след това ензимът лактаза намаля много, ама много. И лактозата, която се съдържа в млякото, вече не може да се разгражда, да се приема от нашите клетки. И започват отново алергии. Алергии, които един ден, след години, то не става, всичко не става изведнъж. Това става в течение на години. След да речем 10 години пиене на мляко, или 15, или дори 20, спрямо това какво количество го консумирате, вие започват дори да стават автоимунни заболявания, които прерастват много по-сложни неща. Затова искам да ви кажа, че по принцип след 10-та годишнина нито един човек не би трябвало да консумира мляко в пресен вид, да пие мляко. Защото има много лактоза вътре, която нашият организъм не може да преработи. Сега, това става въпрос за, като говоря за мляко, течност, става въпрос за течността мляко. Само, че от млякото, нали знаете, че може да се правят много неща. Сега, вие ще кажете, ама ти въобще мляко ли не ядеш? По принцип, в нашата къща мляко няма в течен вид, където да го пием ние. Няма. Просто забранено е. Такова нещо няма. Но ние все пак се консумираме млечни продукти. Като искам да кажа, кои млечни продукти? Кашкавал. Но кой кашкавал? Колкото по-мек е един кашкавал, толкова повече лактоза има вътре. Тоест, вие не би трябвало да го едете. Затова в нашето семейство ние едем италианския пармежан, швейцарския суис, и също така чедър. Всичките тези са твърди кашкавали. Колкото по-твърд е, толкова малко количество лактоза има вътре и вие може да го едете в определени количества и няма да ви навреди. Това е едното. Кашкавала. Значи запомнете от кашкавалите, колкото по-мек кашкавал, толкова по-зле. Колкото по-твърд е кашкавала, по-добре е за вас. След това, другият млечен продукт, който консумираме, това са видовите кремове, като сладоледа. За него въобще няма да говоря. За сладоледа и за сметаната. Тези две неща вие поначало, тъй като са пълни с захар добавена, вие не би трябвало да ги консумирате. Не само поради това, че са млечни продукти, а поради това, че са пълни с захар. За тях забравяме. Но има един млечен продукт. Масло. Маслото по принцип също така има лактоза и то доста. И не би трябвало да го едете. Има много заместители на масло в днешно време. Растителни. Разбира се, избягвайте хидрогенираните масла. За тях пак трябва да ги избягвате. Естествено растително масло има много, които не са хидрогенирани. Така че е добре маслото да го заместите с растително масло, не хидрогенирано. След това киселото мляко. Киселото мляко, за него искам да говоря малко повече. Киселото мляко по принцип е много полезно. Ама не говоря за плодовите кисели млека, така наречени плодови кисели млека, които са пълни с захар и с много други неща.
Но говоря за истинското българско оригинално кисело мляко, което едно време в магазина, като стоеше 5 дни и се вкисваше. Ето за това кисело мляко аз говоря. Аз такова кисело мляко ям. Имаме си в Хасково, в Вилня зона има там имаме си един човек познат, който си има овце, няма кози, за съжаление, защото аз предпочитам козе мляко, но няма. Овчето пак е добре. Взимам овче мляко всеки петък, 4 до 5 литра. Всичкото това го правя на кисело мляко, сам в къщи. Много е лесно, супер лесно. Всеки от вас може да го направи. Ама ще кажете, аз съм заед, много съм изморен вечерта от работа. Тогава ящи си бокуците. Това е целта на съвременния начин на живот. Да нямате за нищо друго време, освен за правенето на пари. Да нямате време за семейството, да нямате време за децата, за мъжа си, за жена си, за една храна да си направите нормална. Това е целта. Това е нашия съвременен начин на живот. Трябва да намерите време. Ако искате да сте здрави, ако искате истинско кисело мляко, трябва да си го вземете от фермер, човек, който познавате, който знаете, че няма да ви излъже. Няма да слага вода вътре, няма да слага сухо мляко и така нататък. И да си направите истинско кисело мляко. Сега, ще кажете, то пак е от мляко, пак има лактоза. Не е така. Има, верно е, но е в много малки количества. Много малки. При направата на киселото мляко, лактозата вече намалява до много ниски стойности. Така че вие може да си ядете кисело мляко. То е много полезно. Полезно е и за вашите черва. Там отделно видео ще имам за здравето на червата. Как трябва как е много важно червата ви да са здрави, защото всъщност имунната ви система идва от червата, ако искате, вярвайте. 80% от имунната ви система там се съдържа. И ако червата ви са болни, вие сте болни. Изцяло. Така че това е отделен въпрос. Отделно видео ще направя за здравето на червата. Така че за киселото мляко разбрахте. Трябва да се намерите фермер, да си го купувате, да си го правите в къщи киселото мляко. И последното е шоколада. Особено млечният шоколад. Млечният шоколад, но по принцип, не само поради това, че има лактоза, по принцип вие не трябва да го забравите, защото е пълен с захар, добавена захар. Ако искате шоколад, черен шоколад, и сега тук отваряме една скоба. В днешно време забелязвам по магазините, слагат черен шоколад на всичко. Дори на 36% какао слагат черен шоколад, че е минал 35%. Толкова са вече ниски стандартите. Преди 15-20 години стандарта за черен шоколад беше над 50%. Сега вече е паднал до 35%. Значи за какво говорим? Говорим за шоколад пълен с захар. Дори да е черен. Истинският черен шоколад, който вие по принцип може в умерени количества да консумирате, е минимум 85% какао. И сега знам, че вие като идете, като си го купите, като го опитате, ще кажете, това е много горчиво, това не е шоколад. Ако вие се откажете от добавената захар поне за 6 месеца, след това, като опитате черния шоколад над 85%, ще ви се стори сладък. Ще ви се стори перфектен. Ще си кажете, това е прекрасен десерт. Това са едни изменения в организма, които настъпват най-малко 3 до 6 месеца. За да може вашите сензори да се променят. И да си промените вие вкусовите качества. Така, за шоколада го разбрахте. Минимум 85% какао. И той има около 3 грама на 30 грама захар.
така че можете да си вземете по малко шоколад всеки ден, но не е много. Другия вариант е сега забелязвам по магазините вече има шоколад с стевия. Значи, стевия, говорихме, това е един подсладител, естествен, който не вдига инсулина, кръвната захар и така нататък. Ако намерите, има, те са по-скъпи, знам, двойно по-скъпи са от обикновения шоколад с стевия. Трябва да приемате. Ако не ви харесва с стевията, тогава черния шоколад 85%, където е с какао и има 3 грама захар на едно блокче. И така, за млякото вече мисля, че разбрахте. Най-важното е да спрете да купувате от магазина млякото, което ви се продава. Сега, отваряме една друга скоба. Нашите деца, тъй като жена ми, тя винаги е против кравето мляко, защото говорихме за естествените хормони на растежа, които се съдържат, ние никога на нашите деца не сме давали краве мляко. Ще ви кажа моят личен опит с моите деца. Значи, по-голямата ми дъщеря, която е на почти 12, тя до 2 годишна възраст беше кърмена. След това на козе мляко сме й давали от ферма, непреработено по никакъв начин. До 4-5 годишна възраст беше на козе мляко. От 5 годишна възраст тя е на мляко на растителна основа. Дали е бадеми, дали е кокосово мляко, дали е от просол, от трици. Там вече всеки си е свободен да си избере кое му харесва. Така че в нашата къща ние не консумираме краве мляко въобще, а консумираме в момента от трици. Мляко от трици. И което е много интересно, за мен специално е, че като идете в магазина, сега няма да кажа кой е, те са няколко вериги в Хасково, 3-4, в единия от тях ще идете и ще видите био мляко, oat milk, OAT, така е на английски, така се и пише, oat milk, от трици, един вид, от овесени ядки, извинявам се, oat е овесени ядки. Значи, то е био, без добавена захар, без добавени никакви консерванти, изкуствени неща. И то е най-евтино. Аз направо, защото никой не го купува. Никой не го купува и то е най-евтино. А ние го купуваме, защото е най-доброто. И евтино. Така че, приятели, ако се поразтърсите из магазините, ако вземете да четете етикети, да се смените начина на покупките на хранителните стоки, вие ще забележите, ще разберете много, много неща. След това, и сега и същото нещо е и с малката ми дъщеря, която сега е на 4 години, тя вече на oat milk, с овесени ядки. Но също така тя обича и кокосово мляко с бадемо, с бадемови, смесено с бадемово мляко. Така че това е, вече там вие си преценявате как ви харесва. Но задължително бъдете сигурни, че няма добавена захар. Значи има много млека на растителна основа с добавена захар. Тях ги изключваме. За тях не говорим. Ако искате да ви е сладко, вземете си го вкъщи и си го посладите с стевия. Но вие като говорихме, че като спрете захарта, там вече вкусовите качества ще ви се изменят и на вас ще ви харесват естествения вкус. Естествените вкусове ще ви се харесват, без дори да трябва да подслаждате. Добре. За днес това мисля да е, но разбрахме се, прясното мляко не би трябвало да го консумирате след 10-та многодишнина, тъй като лактозата не може да се преработи
и води до алергии. Алергиите водят до автоимунни заболявания, до кожни болести, изобщо до много по-други усложнения, които не се сбъдват веднага. Затова те казват, не е проблем. Всичко е сейф, всичко е не е опасно за вашето здраве. Да, не е опасно, но след 10 години, след 20 години какво се получава? Вие сте грохнал. На по 41 години моите приятели имам, където са грохнали. Все едно, че са на по 60 години. Всичко е от храната. Така че за прясното мляко се разбрахме. Довиждане за сега.